Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите ви. Константин Киров се интересува от така някакъв преглед, връщане назад в годините, 3-4 болида, кога са се борили за титлата в периода от 90-та година насам, т.е. най-интересните сезони. От 90-та година насам, може би 94-та година беше така един изключително интересен сезон, в който да, не бяха 3-4 болида, бяха 2 Бенетон и Уилямс, като превъзходството в началото категорично беше на страната на Бенетон. Много хора, Рос Браун години след това казваше, хората не вярваха, че ние сме направили по-добър автомобил от Уилямс, които бяха абсолютен доминатор 93-92 година, но промените в правилата, забраната на активното качване на един куп други електронни системи, доведе до това, че тяхната аеродинамика на Adrian Newey не беше достатъчно добра с новите механични компоненти. Аз съм склонен да се съглася с това. Знаете, че има и много упреци за това, че Бенетон са използвали някакви неправомерни системи, и в крайна сметка това беше един наистина невероятен, но много тежък сезон. Друг сезон, който изглеждаше много интересен така последните години, примерно беше 2012 година. 2012 година, ако помните как започна първенството, да, имаше много упреци, че станало много хазартно, гумите бяха много променени, но имаше повече от два автомобила, защото в крайна сметка голямата битка беше Фернандо Алонсо срещу Себастиан Фетел до самия край, но помните, Макларен бяха на изключителна висота в огромна част от първенството. Лотус, просто имаше първенства, в които повече от един автомобил така имал възможност да спечели първенството. Да, от 2014 година реално Ферари на два пъти, 2017-18 година се доближаваха до Мерцедес, но бяха далече. Но 3-4 болида, така като се връщам още малко по-назад за титлата, може би 2003-та. 2003-та също беше една година, в която и Уилямс, и Макларън бяха поне на нивото на Ферари в огромна част от сезона. В крайна сметка да, спечели пак Шумахер и Ферари, но Уилямс имаха много големи възможности. Макларън с Кими, също с Мерцедес тогава в партньорство, бяха много силни, но допускаха повече грешки. Ферари бяха просто на едно изключително ниво и вече в финалната фаза успяха да ги пречупят, като за мен най-голямата грешка на Франко Уилямс тогава беше, че той действително не подреди малко по-добре отбора си, защото те си взимаха Хуан Пабло Монтойя и Ралф Шумахер, си взимаха постоянно точки един на друг. 2003 година. 2009, окей, Браун почнаха с огромно превъзходство, но нямаха достатъчно средства. Знаете, оттеглянето на Хонда, те имаха наистина страхотен автомобил. Постепенно Ред Бул ги настигна, но пак бяха само два автомобила. Реално другите не бяха в играта. Така че последните десетилетия не са така богати на големи битки между 3-4 отбора, които сме гледали в един по-ранен етап от историята на формулата. Така че това мога така на прима виста да се сетя като големи битки в последните няколко десетилетия. Направихме една книжка, между другото, преди година, може би и повече, с графиките на нашия колега и приятел Пол Далесио, с историята на Формула 1 в отделните десетилетия, с най-интересните автомобили. Там има едно препращане към точно тези периоди, в които е било най-интересно, с най-изравнени сили и естествено автомобилите, които в крайна сметка са печелили първенството. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.